Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Днес в 10 часа започва регистрацията на делегатите, които утре ще вземат участие в Патриаршеския избирателен църковен събор, който ще избере новия български патриарх. В събора участват 140 делегати. Трима са митрополитите, между които ще бъде определен новия глава на Българската православна църква. Това са врачанският митрополит Григорий, видинският Даниил, ловчанският Гавриил. Решението ще бъде определено след тайно гласуване в сградата на Светия Синод. Според устава на Българската православна църква, кандидатите за патриарх трябва да са навършили 50 години, да са били начело на епархия поне 5 години. От сегашните 13 митрополити, 9 отговарят на тези изисквания. Сред тях е и пловдивския Николай. Той обаче отказа да бъде номиниран, а окончателните 3 кандидати бяха избрани на 20 юни. Последната събота на месеца, заради хубавото време, се очаква интензивен трафик в цялата страна и граничните пунктове към Гърция. Има ли желаещи за двудневен уикенд туризъм, двудневна уикенд почивка в южната ни съседка? Как въобще изглежда трафика към този ранен съботен час по пътя за Гърция? От района на Симитли ще включим сега нашия репортер Али Мисанко, за да получим отговорите на този въпрос. Али, добро утро! Добро утро, Жо. Въпреки ранния час, движението на пътната отсечка Благоевград юг, където автомагистрала Струма и движението там се слива с главен път Е-79, е доста интензивно и натоварено, както и сами можете да видите. Такава е картината и на другите две конфликтни точки в югозапада, именно Кресненското дефиле и граничен пункт Кулата Промахон. На границата с южната ни съседка в момента се наблюдава опашка от автомобили от близо 2 км и преминаването на пункта според наши източници отнема около час. Благодаря на Али Мисанко с полезна информация, ако сте тръгнали за кратка почивка в Гърция. Сега към темите от света. 80 украински бежанци са започнали работа у нас с помощта на мрежата Карита. Ще останем в България, за да ви разкажем тази история. И работодатели, и бежанци оценяват като особено полезни преките срещи между бизнеса и работниците. Във Варна втория такъв форум събра над 50 участници. Някои от тях вече са наели бежанци на работа. Във Варна през сезона интересът е главно в сферата на услугите и туризма, но работници се търсят и в други сектори. Имаме 11 човека при нас най-че. С руски и английски. Някои се занимават, са наети в счетоводен отдел, отдел баланси. Езиковата бариера и изненадващо по-високата квалификация на бежанците са основните пречки при наемането им. Наталия Украинская е била фотодизайнер в Николаев, но втори сезон работи в хотела на Станислав Димитров. Я работя камериерка. Камериерка съм. Работата ми харесва. Всъщност правя това, което съм правила и вкъщи. Поддържам реда, чистотата, няма нищо сложно. На мен нищо не ми е пречило да си намеря работа. Ние работихме и с бежанци и създадохме доста контакти. Изключително доволен съм. Вършат се работата съвестно. Нямам никакви претенции, не ги деля на чужди и български работници. Според работодателите, българският пазар на труда не се възползва достатъчно от потенциала на бежанците, а те от своя страна не винаги са достатъчно активни. Недостига на квалифициран персонал е доста голям и не смятам, че всички работодатели се възползват от това. Имаше доста добра идея от страна на Агенция по заетостта. Създаде се една голяма база, но след това не видяхме тя да се осъществи като предлагане и наемане на работници. Подкрепа, информация и консултации при подобни казуси предлагат от Каритас. Самата организация има работници-бежанци. Работя от новата година в организация Каритас като социален работник. Самата е беженец и искам да споделя този опит с такива хора като ние. Каритас ще продължи да среща бежанци и работодатели с помощта на Върховния комисариат. Осъществяваме контакти между двете страни, предлагаме и професионални курсове за квалификация допълнителна, също така и имаме предприемаческа програма. От организацията следят какво се случва с всички наети работници. Украинският президент Володимир Зеленски обяви, че работи по нов дипломатически план, който да сложи край на войната.
По думите му, документът ще получи подкрепа на по-голямата част от международната общност. Зеленски каза още, че поне 10 украинци са върнати от плен в Русия от Беларус. Всички те са цивилни граждани. Късно с нощи Международният валутен фонд съобщи, че е одобрил отпускането на 2 милиарда и 200 милиона долара в подкрепа за Украина. По информация на Киев, доставките на боеприпаси за украинските войски са се увеличили рязко. Руската армия обаче запазва превъзходството си, коментират военни анализатори. Броени часове остават до ключовите извънредни парламентарни избори във Франция. Те бяха обявени след като коалицията на президента Емманюел Макрон загуби европейските избори на 9 юни. Кампанията вече приключи и усилията на политиците да разубедят хората да гласуват за крайно десните изглеждат неуспешни. Според последните социологически данни, националният сбор води убедително. Изненадващо на второ място се нарежда лявото обединение Нов народен фронт и на трето място е коалицията на президента Макрон. Премиерът, а сега кандидат за депутат Габриел Атала, предупреди, че победа на крайната десница ще отприщи вълна от омраза и агресия. Френският вътрешен министър Жерал Дерманин също предупреди, че има голяма вероятност от безредици след утрешните избори. Бившият здравен министър на Иран Масуд Песешкян води на предсрочните президентски избори в страната. Това заяви представител на местната Централна избирателна комисия. Песешкян е част от реформистското крило и изпревари консерватора Саид Джалили. Според предварителните данни, разликата между двамата кандидати е около 12 милиона гласа. За победа са необходими 50% от гласовете. Ако нито един от кандидатите не успее, на 5 юли ще се проведе балотаж между първите двама с най-голяма подкрепа. Междувременно представителството на Иран в ООН заяви, че ако Израел предприеме пълномащабна военна агресия в Ливан, ще последва унищожителна война. И за финал да ви предложим кадри от Виена, от популярния увеселителен парк Пратера, където се състоя безплатен концерт на виенските симфоници. Той даде началото на летния сезон в австрийската столица. Космополитна и същевременно много виенска програма. Това бяха първите коментари за концерта. Той включваше изпълнение на сопраното Анет Даш и баритона Георг Нигъл. Виенският симфоничен оркестър беше дирижиран от Дирк Кафтан. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.